Много хубаво говори ти български. А той не е най-лафит, не български. Това е какво розопско наречие? Ама знае не се какво. Той това да си, всичко ще знаеш. Виж. Така. И българско ще знаеш, и гарско ще знаеш, и турско ще знаеш. Родопски малко. Да. Да сте живи и здрави. Пак ще минем да ходим на карнавала, ще сме голяма група, пак ще минем да си пазираме. Ялата, помените, сао, берекет версо. Айде. Аллаха золото.